Направили ги. Аз съм тук за това, което ми е обещано. Рижните картофи. Къде са? Ончок Дронкс, Шенюгу, Арамбубу, Ончок Копългоч, Шентенга, Шано. Кажи, че съм тук за картофите. Може да запази турбата. Казах, че ще ги взема, а вие ще ги изпънжите. Ончок Кокобачок, Шенакангал, Фано. Ще му вкарам един картоф газа. Какво вика това? С удоволствие ще ти ги спържем. Със сиренце, много сол, както ти ги обичаш. Това е всичко, което исках. Картофки. Това, което ми беше обещано. Почвам го то сексуално. Не ме докосвай. Аз ги купих. Ги спъгаш. Моля ти за вас е белачката. Обещавам. Картофи ли скажи? Не гледай, бебчо. Данче, не. Кому, кажи им, Данче. Остави ги тия картофи, не съм толкова гладен, не съм. Остави ги, Данче, не ми трябва. Данче, моля те. Ето ти картофите. Купеле. Данче? Изтинаха ти картофите. Моршо. Что? Гулу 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 гулу.